Така, пускаме видеото отново. Просто говорих по телефона. Сега време малко снимки да направим. Ама ти колелото са... Тежки са. Бре, както и да е. Ти няма някак да го подпрем с нещо, бе. Не, дръж го в края на гумата. В края на гумата само. Чакай сега. Така. Снимах ги. С тия калните обувки не ми се наместват. Тук виж си педалите на колко приличат. Представям си обувките отдолу. Не са. Човек, виж си гумите. Виж си тука. Виж си педала. Гледай. Ти на кого мяза, бе, човек? Ти поне си минаваш където си искаш, аз сега калям. Сега хубаво ще минеш от къде дойде, ама... Аз сега трябва да мина по същата пътека. Не е мой проблем, че не иска да Ей, сега де ще мина, бе? Чакай, пак ще го нося на ръка. От тука. Тъй. Тъй. Ма по-добре да го бутам. Сега да заваря тука. Много тръни, бе. Стига с тези тръни, бе. Как ме не опра. Просто не искам да се карам, зато и минавам тук. Утре ще се карам. Сега. Къде минаха се? Знаеш какво ще мина от тук? Нищо е малко кално тук, но пак е по-малко. Чай, да не съм спуснал гумата. Да не съм спуснал, само че нещо минах покрай нещо остро. Тъй. Сега, да видим кой има тук.